така, уважаеми колеги, уважаеми... Време е да обобщим. Да, време е заедно с вас да обобщим. Наблюдават ли се в натриевия нитропросид дълготрайно движещи се елементи? Дълготрайно движещи се елементи. Нека всеки от вас, който има желание, разбира се, който желае, да се включи сега. Да, разбирам вашата ниска, да не кажа нулева активност. Колеги, много съжалявам. Знам, че не ви се иска и на мен не ми се иска, на никой не му се иска, но ще трябва да приключа с днешната ни лекция. Ще трябва да приключа. Поканен съм в един видео подкаст. Името му е в изолация. В изолация. Там ще се опитам да обясня на едни хора, че науката е всичко. Науката е всичко. Всичко.